Здравейте, приятели! Вие гледате четвъртия брой на Изворче за месец февруари. Най-късият месец от годината вече си отива. С него се тръгват зимните виелици и студът. Но да не бързаме много, защото не знаем в какво настроение ще пристигне баба Марта. Но ние тук сме си в приповдигнато настроение, така че добрият дух на днешното предаване е осигурен. Започваме с хубава песен. Чухме и видяхме първото изпълнение за днес. Все още се намираме в самото начало на днешното предаване, затова предстоят още много песни и танци. Сега ще направим опит да отгаднем музикалните ви предпочитания. Ти как мислиш, с песен или с танц да продължим? Мисля, че е добре да изберем танц. Добре, нека приповдигнем настроението с танц. Thank you.
една трета от днешната ни среща вече мина. Затова с напревара с времето бързаме да обявим следващите ни участници за днес. Те са от турския град Измир. Съставът им се казват Коклер и не за първи път участват в изворче. Този път ще видим децата от Измир на сцената на четвъртия световен шампионат по фолклор World Folk. Коклер 2006 году състави са ансамбъл. Ансамбъл Коклер е създаден през 2006 година по проект на Министерството на културата на Турция, като идеята е да се съберат културите на различни народи, живеещи на територията на Турция. Вечерния репертуар, децата прекрасно представиха репертуара. Спечелиха златен медал. Много съм доволна. Доволна съм от организацията и от журито. Краят на февруари. Не подценявайте този факт, защото за загадката той е много важен. Предупреждаваме, крайният срок за отговор на загадката от този месец наближава. Чуйте въпроса за февруари. Коя от показаните 4 снимки е излишна? Снимка номер 1. С
снимка номер 2. Снимка номер 3. Снимка номер 4. Остават само още няколко дни за изпращане на отговори. Затова побързайте да се запишете координатите за връзка с нас. Адресът ни е град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване Изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. Имейлът е izvorchet@abv.bg. И не забравяйте крайния срок. Той е до краят на месец февруари. По регламент трябва задължително да го спазите.
Следващите няколко минути от Извърче са отделени за рубриката Видеозапознанство. Днес ще ви запознаем с Катрин Калинова. Тя е ученичка в Националното училище по изкуства в Русе. Катрин е една от златните медалистки на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк. Участието си тук, атмосферата на тези два форума? Ами, много добре. Аз очарована съм от обстановката и още сето не очаквах да имам такава награда. Много се радвам за което, нали? Да. Първата златна медалистка от това пето издание на българския национален шампионат по фолклор. Как се чувстваш? Ами много добре, много се радвам за това и много се радвам, че имам златен медал точно тук. Предполагам, че ще ми е от голяма полза по-нататък. Как се случиха при теб нещата? Ами много странно беше. В смисъл, тръгнах с баба ми на репетиции, понеже тя пееше в един ансамбъл. И ходих с нея и така оттам. Ти хареса. Да. Благодаря ти за това интервю и за участието тук. Честитят е тези високи отличия, които получи и ти пожелавам да продължиш да се занимаваш народно пеене. Имаш бъдеще и не забравяй, участвай по-често при това. Мерси, много се радвам, че имам тази награда.
дойде финалът и на днешната ни среща. За днес се налага да се разделим. Нова музикална броеница ще имаме още следващата седмица. Тогава ще пеем, ще танцуваме, но ще правим мартеничка. Баба Марта вече идва, затова ще трябва да я посрещнем както изискват традициите. А за днес довиждане!